Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Акила64, тук, тоест, сега сме в MonsterCraft, знаете, че е с хамачи, и това е ревю, това сега ще ви покажа ларповете, Enchant, ето. Така. Така, ще покажем Warpend. Ето Warpend. Сега бех тук. Ето, това... Не знам защо са го направили за скелети. Така. Да, ще ви покажа Warp Nether. Ето Warp Nether. Warps. Не, моб арена. Моб арена. И това какво е? Тук имаме на варп. Тук имаме на варп. XP Farm. Не. На Warp PvP. Сега да ви го покажа. Така е PvP-то. Наврягаме за бедните. Ето, се държа нещо. Е, това всичко, което е вътре, аз съм го дарил. Какво да дарил? Кай ти имам нещо? Така. Отивам на Warp Rules. Ето виждам. Гриф, бан един ден. Използване на хакове, бан винаги, бан за винаги IP, GK, KIK, включително X-Ray, Kill Aura, Kill на Survival терен, бан 3 дни, други... Какво пише тук? И уважавайте другите играчи. Обиди, псувни, кик, спам, кик, при нарешение, кажете на админ, така, включително, искане за оп или ранг, искане за итеми от админ, ба един час, приятна игра, така. Отиваме на Warp XP Farm. XP Farm. А! Мога. Поне да щупят едно купче, да могат да занимат играчите тук. Така. Ето сега. Се убия. Ето така. Напълних се с неща. И това... Това ми се да за клипа. Абонирайте се. Коментирайте.
и